Невероятното виенско колело. Сме в него. Вижте сега. Десислава Йорданова. Някакви дами. Немско говорящи. Тук някакви дечица са спрели да видят парка. Пратърът страхотно. Чакаме една групичка дечица да дойдат, да се качат. Светозар Цеков ни не е обяснил как да приближаваме. Опа! Да видим. Времето е приятно, но за ски не за возене в колело. Една група слиза, една излиза. Имат си маси, столове. А ние чакаме да стартираме. Страхотно. Времето е спряло. Да видим. Ето видяхме вече как става. Така. Така, усмивки, чудеса. Обслужването е страхотно. И за нашето поколение заваля и сняг. Но ние все още не тръгваме. Какво ли става? Изпускаме сериала. И дечицата. И потегляме. То тръгна. Не можем да повярваме. Колелото тръгна. Добре. Тя да си славка. Снимката. Така. Селфираме се. Така. И вижте сега за какво става въпрос. Немското колело. Жестока работа. Всички съоръжения са спряли. Страхотна работа. Все едно сте асансьор в панелен блок на Люлин, само че на открито. Има страхотна гледка към Виена. Жестока работа. Колелото е много красиво. И сме все още по средата. Тук имаме някой човек, който много е кеф. Ето ви го и парка. Водни парзалки има. Кой ще се къпе? Тук не се знае. Влакчета. И е много, много яко. И да видим натам какво става. Вятърът е страхотен. Само за возене на виенско колело. Ето и най-големия фен. Най-големия фен, който нищо не подозира как колелото ще спре и ще си стоим цял ден тук. Не бе. Жестоко. Клати се като лифт на Витоша. И се духа, предухва. Майко мила, движим ли се? Движим се. Или се пробваме да се движим. Страхотна работа.
Движили се. И ето и моята личност. Умре от страх. Da hinten, ja, nicht der. Жестоко. Da war die Kirche, wo wir vorbeigegangen sind. И има някакви уелки. Ja, und Da ist die Votivkirche. Dann steht da nämlich dran. Не ме снимай. Das ist aber die andere Kirche. Das ist die Ottmarskirche hier, St. Ottmars. Die. Да видим какво има, някакви снимки на Виена. Da hätten wir ja um die Ecke laufen können. Guck mal, das ist der höchste. Ja, genau. Da ist der Stein. Хич не ми се селфирай. Сега не е време за селфиране. Виждате ли каква приятна височина има долу, а ние сме някъде си горе. И дано да спрем на върха, за да видим това невероятно нещо. Студът иначе е перфектен. Не е за Белиора. Ами за сега са 6 минути ни дават реверанс, иначе дават, че е 10 или 15. Страхотно, ние защо нямаме химикалки да си напишеме. Аз имам в чантата. Имам в несесера, искаш? Пишеме. Бати ягода. Какво ще напишеш? Чакай сега да тръгнем, че тук ми е интересно. Да видим. Парко. И аз съм се изтумбил, така усмивка. Ама не ги гледа настрани, гледа тук в обектива. Тук се гледа. Страхотно. Някой тръгва. Жестоко. Ти може да станеш там до да им дам камерата да ни снима там с изгледа назад. Excuse me, you want picture for me? Wo jetzt? Also einfach nur so? Гледа очаквания момент. Да си слагаш Ist да das hin? Ще се молиш ли за мен? Този романтичен момент. Къде е левото пръче да видя дали сме учили точния? Учили сме го. Thank you.